Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Bulgarian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Жена пита мъж, къде е автобусната спирка? Къде е автобусната спирка? Извинете, знаете ли дали има автобусна спирка наблизо? Да. Вървете направо и завийте надясно на втория светофар. После завийте наляво на ъгъла на книжарницата и ще видите банка. Автобусната спирка се намира пред банката. Разбрано. Много ви благодаря. Къде е автобусната спирка? Жена пита мъж, къде е автобусната спирка? Къде е автобусната спирка? Извинете, знаете ли дали има автобусна спирка наблизо? Да. Вървете направо и завийте надясно на втория светофар. После завийте наляво на ъгъла на книжарницата и ще видите банка. Автобусната спирка се намира пред банката. Разбрано. Много ви благодаря. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.